Здравейте, приятели! Днес ще играем пак Hearthstone Heroes of Warcraft, като искам да се извиня отново за предния път. Не очаквах, че така ще стане. Предния път играхме арена. Днес ще играем малко play mode на Wild и ще играем с Злодек. Малко е прецакан Злодека, възможно е да губим някои игри, но ще спечелим, защото все пак трябва да стигнем, за да може да ни да за следващата игра, за следващия месец, извинете. Върти пълнен. Както винаги. Определено нито един Дубгард не е добре като за първа ръка. Добре. Другия ход дано призове нещо. Всъщност това не е много добре. Оф. Трябваше да го атакувам директно, ама сега поне ще набия малко повече демидж. Добре. Малко ще набием демидж. Но поне му набихме малко повече демидж. Ау. Всъщност това е идеално. Идеално. Това е много добър дек за Wild, защото е бърз, ръж дек и няма какво да се очаква. Damn. Но Wild всъщност е доста добре, смисъл. Ти трябва нещо, кой знае какво. И другия ход мисля, че ще бием. Защото да извади Consecration няма да му свърши работа. Защото ще имаш само 2 миньона. Няма да имаш дори всъщност 3 миньона.
Първата игра я взехме лесно. Добре, това беше много... На Wild доста добре за мене, ако трябва да съм честен, защото просто е много лесно за победа и предния път бях стигнал по-напред на Wild, отколкото първият сезон беше май месец. Soulfire сега няма да ни трябва. О, shit. Въпреки че мейджа е много кофти. RNG. Рано ще ми спана тази карта първа. Сега поне ще вкараме малко повече демидж. Благодарение на това, че Arcane Missiles миснаха два пъти на мене. Ще се удариха два пъти мен. О. Въпреки че това е грешка, защото той сега може да ми изчисти всичко. Но според мен ще ми изчисти таунта, което ще е до някъде грешка. И другия ход ще ми изчисти Даруф Алфа. Ооо, шит. Да, това определено ще ме задържи. Той ми направи това, което си мислех, което е грешка. Ето защо. Сега ще чакаме Ставам за ръж. Според мен сега ще трябва да ми махне да Руф Алфа. Оу, добре. Да. Добре, това беше добра карта, от да си говорим. Защото сега, ако го ще да Руф Алфа, надявам се най-сетне се сети. Да, сега ще ме забави. Добре. Това ще ме забави поне един ход.
О, Knife Jaguar. Определено другия ход мисля да използвам Knife Jaguar. Поне сега знам, че ще му ги унищожа. Добре, сега трябва да ми остане нещо, което да бие 5 демидж и следващия ход ще извадим Doomguard. Все тая. Бием. Ами, 5 демидж му набиха само Knife Jaguarите. Как да не е добре? Сега че са 4:20. Добре. Взехме и 10 голд. Сега сме с еднакви ранкове. Тук използвам този друид дек. А тук използвам предимно този. Сега ще игра с Rogue. Искам просто да го пробвам. Да видя дали ще имам същата успеваемост. Дали ще би изобщо... Не, всъщност ще играем с... Поне тази игра ще играем с Злодека. И другата игра ще играем с Рога. Оу. Три игри, 3 пъти аз играя първи. Knife Jaguar мога да унищожи, ако е малко по-умен мейдж сега. Но като гледам, че има картбек. И за първи път да нямам нещо за едно мана. Ау. Сега ще направя нещо гадно. Дира също не беше това, което очаквах. Надявам се да използвам някаква магия. Yes. Това е много добре, защото сега ще направим... За 3 мана ще вземем 2 чудовища. Да му благодарим все пак. Забравя, че дава едно кръв. Това ми обягна. Сега ще сложи... Да му сложи нещо. Иначе е малко тъпо да се получи. Защото съм свикнал поне да има 3 атака. Това е много добре сега. Полиморф. Малко. Добре. Имаме идея. Пребах малко нещата с Нерубия Нега.
Защото ми преба първия. Оф. Ще изтеглим една карта. Вау! О, добре. Сега искам RNG. Това са как RNG-та да не е с тебе. Имах още една Soulfire и тя не проработи. Добре. Но сега ще му набием доста. Всъщност това е доста easy. So... Да не айсблок. Да, това ще бъде айсблок според мен. Защото използвах магия, призвах две чудовища даже. Зона... О, шит. Добре. Трета поредна победа. Идеално. Може да започнем един нов арена рън. Но това другия път. Продължаваме тук до 20 и... О, да, само да видя нещо. Druid Rogue, значи ще играем... И двата ми дека са Druid и Rogue. В смисъл... Druid ми е на... О. Исках просто да сме на бека. И сега трябва да бием, защото все пак... И трябва победа. И пак победа. Нали? Няма да е лесно определено, но... Мисля, че ако победим, ставаме направо 20 ранг. Където ние може да смъкваме и надолу. И не е такъв проблем. Едната карта няма ми трябва. За всеки случай запазваме ли се рейд. Толкова мисли. Сега, хубавото на този дек е ето това. С комбото. Защото комбото е когато аз изиграя една карта, в случая монетката, и ми дава неговото комбо е да призове ето този, който в момента го убиха. Defiance Bandit. Но това не е никакъв проблем.
Сега вече имаме 3 чудовища, той няма нито едно. Добре. Добре. Той само се вкарва демидж, което за нас е ползотворно. Това ще го пазим за малко по-страшно оръжие. Да, за това оръжие. Това също има комбо, което е Give for Damage Instead. Демек, ако съм изиграл карта, направо бие 4 демидж. Рад. Ще тегли карта. Супер. Спеши, добре. Сега ние ще теглим карта. Да. О! Поне го атакуваме. Това е доста кофти. Да, но... Добре, това ще го фърлим. Ако не призове нещо, което е по-опасно, го бием. Или ако не се хилне. Фак. Добре, поне сега ще теглим пак една карта. Не. What the fuck? Добре. О, да, другия ход го бием. Това е доста добър дек, всъщност, така като се замислим. Просто ще имам 8. Добре, да, идеално става. И някой път така заспиват. Но няма нищо какво да се губи. Само чакаме. Ами, да. Общо взето. Според мен той вече не е изобщо тук. Ами... Well played. Добре, не може да си го даваме. За малко! Какъв бък?
И отиваме в 20 ранг. Май нещо. Не съм сигурен. И сега ще отида малко на Wild, където ще играем с Druid. Да доизпълним квеста. Ако не ще се върнем, ще играем на 20 ранг вече. Този дек е само единствено от дек за Катун. Той е нова легендарна, ако не знаете. Едва ли не знаете. Нова легендарна от Марук дек. Ето сега ще се появи от тук. Като в началото той е 6-6. Ето, виждате 6-6. И се дига, ето тук пише 2-2. И такива. Добре. Това ще бъде проблем, затова ще го бием него. Затова върнах и картата. Опа. Обичам да играя. Това е от началото. О, това е Мърлук. Вау. Другия ход ще изиграем Майркипъра, ако всичко е окей. Не определям паладин с Мърлук. Добре. Ще... За да имаме чудовище. Най-кофти е, че сега не може да ми махне чудовището. Което е доста... What the fuck? Това е от новите карти. Вау. Жалко, че нямам един слайп, който просто ще реши цялата игра. Добре. Две. Добре. Като целта ни тук е... Целта най-малката е изпълнена. Именно Катун да отиде на 10. 10-10 да стане. И това вече е изпълнено. Ще го унищожи по толкова баталски начин. Но какво спре? Добре. Добре, ще ме бие по толкова тъп начин. Почистих му борда.
Единственото нещо, което мога да научиш сега е слайма. Подявалите! О, фак. Мисля, че може да имаме две армор, но не. Сега каквото и да стане. Подявалите! Малък кристал ще го ползваме сега за тегляне. Добре. Интересно ми как така няма да ми се падне и един слайп. Въпреки че знам, че имам два. Тия мърци ме разглабят. Надявам следващия ход да имам катун. Ако имам следващ ход. 6, 10, 13... О, малко. Да, просто... Добре, това е интересен дек. Поради проста причина, че... Мърлок паладин е малко странно. Но... изглежда интересен. Паладин, който е мърлок. Да, разбрахте ме. Ще изиграем тази игра и... това ще бъде. Сега ще бъда пак първи. 3 от 4 игри или бях... Само една игра съм бил втори. Добре, значи следващия ход ще изиграем като Unchosen. Всъщност не ще го пазим за Дарка ръковата. Защото на четвърти ход ще имам доста стабилен танк. Или дори в деколо ще използваме. Гадното е, че не ми се падна този надпегъл, а стария надпегъл, което е почти същия ефект, само че at the start of your enemy turn. О, shit. О, shit. Добре, ще теглим карта поне. Хубавото е, когато има спел демидж.
Вау. О. Добре. Следващия ход ще изиграем Dark Arco. Защото... Ау, имам дракони. Добре. Надявам се картата да се падне, за да мога да ви покажа горе-долу. Той няма катун. Интересно. Добре, сега ако ни го махне, ще изиграем Keeper of the Grove и с Deal 2 Damage. Shit. Shit. Опа, извинете. Всъщност и двете са 7-2. Така или иначе съм го използвал. Сега ще видите защо ни трябва катун да е на 10 кръв. В смисъл, това дава 2 таунта, призваваме един и дава 2, ако катун има поне 10 атака. Много се надявах тази карта да се падне. Оп. Това много ще го забави според мен. То ще го забави. Но... И ще ви покажа горе-долу за какво става на въпрос. Това са... което виждате. Добре, той ще атакува само един. Сега ще може още един път. 8, 4, 6. О, всъщност може и да го бием. Въпреки това. Мерси. Общо взето това представляваше. Това представляваше друида, рога и зодекс, който всъщност вие знаете. Да. Общо взето това ще бъде. Другия път ще вземем една да играем.
Надявам се да имат Tavern Brawl. Back in 6 hours. Добре. И общо взето това беше от мен. Надявам се да ви е хареса епизода. И чао от мен!